Декарите ще направим как се прави хамачето. По много лесен начин, без да инсталира тяло и такива работи. Много лесно. Най-лесното. Трябва... Щом с хамачи, трябва да имате хамач. Направите си хамачето. Тъй, отгоре, нали, имате IP, имате. Това е вашето IP. Сега няма да правя нов нетворк, вие си тук идвате нетворк, кариерате Neural Network, Network ID-то, първата работа ще направя. Първата му винаги се бъде кариерате. Сега ето го. Сега вашия приятел, ако има хамач, да му казвате да цъкне ето тук Network, Join in Exit Network, задавате му SPR, давате му там вашето Network ID и паролата на сервера, и след това той да цъкне Join и е готова. Само ще го изтрия, защото вече си имам, не ми трябва второ. И след това много задължително да си направите контролния панел в защитната система. Защитна стена на Windows. Няма да стане нищо спокойно. Вече ние на защитната, тук го давате ето така, цъкате от нас само. Не е много задължително, после може да махнете, аз винаги те правя, тук трябва да стане червено. След това. Това е задължително, за да могат изгарачите ви да влизат. Защото аз съм го пробвала и не става. Сега влизате в Minecraft-та си. Да, тук може да се изберат някаква версия. И сега чакаме. се надявам на повечето хора, не на повечето, но на всички хора да стане, така че надявам се да не сбъркат нещо. Ще скайпа в описанието си, после който иска да звънне, да помогна, ще ми помогна. Защото много гадно, ако не можеш да направиш нещо. Аз за всеки случай да виждате, те ще направя. Давайте си Multiplex, създавате си някакъв нов свят, да речем само. Опа! Винаги така фейвам. Да, така си настроите, както си искате. След това създавате си света. Аз чакам да се види, защото може по-бързо. Задавате си план, като си давате тройки, стартуем. Давате му хамач, вашето хамач IP. Това е пилъчето. След това пишете 2 точки и тук е вашия порт. И сте готови. После той се влиза. После си играйте. Това беше от мен. Надявам се да съм помогнал. Скайпа в описанието и хайде. Чао!